Здравейте хора, сега си правиме клипче и искаме да ви кажеме. Roblox е добър. Тази игра се казва Brookhaven. Просто искаме да опитаме, за първи път я играеме. Всеки ден са такива измишлотини. Но сега за първи път гледам тази хубава игра и искаме да кажеме, че тази е хубава. Направихме си къща. Сега остава да отидеме някъде, може би за приятели, да скупиш в магазин храни, да пиеш някакви сокчета там и да правиш нещо, да се позабавляваме, хора. Сега искаме да ви кажеме дали сте играли тази игра. Аз за първи път я играя, иначе много редко играм такива измишлотини в Roblox, но както и да е, боже, както и да е. Може да ви кажеме, че ние както кажеме такива там, тук чакайте да вземеме пазарна количка, много съжалявам. И искаме да ви кажеме, че това както и да може да купим в магазинчето храни, да се забавляваме, да може всичко. Този шоколад ме харесва. Чакайте. Сега да отиваме тук. Бързо. Айде в къщи. Хайде. Добре. Така. Сега ще сложим вечерята. Сложихме храната. Хайде да хапнем. Хайде, хайде, хайде да хапнем. Хайде да хапнем. Хайде да хапнем. Хора, аз да обичам. Сега ние тук правиме неща в тази игра в Roblox и искаме да ви кажеме, ще ние просто такива забавляваме се. Искаме да ви кажеме, затова купихме от магазинчето, наредихме на масата, сега трябва да ядеме. Това клипче е много добре. Аз обичам Roblox, обичам забавления, аз съм добро момиче. Искам да ви кажа, ще обичам Roblox. Може хора, които не обичат Roblox и да не ме слушат, няма да им се сърдя, защото не е на работа. Има едни хора, които обичат като мен Roblox. Такива, например, такива забавления. Но аз искам да ви кажа, ще може и така. Така. И искам просто да ви кажа, сега, чакайте малко, че обърка. Готово. Хайде. Сега. Тук. Чакайте. Бивай с това колело. Леле. Какви има? Не искам такива. Сега го са променили, защото е бебешки. Хубав Roblox. Аз за това обичам Roblox. Защото ние момичетата и момчетата обичаме Roblox. Има едни, които и не обичат Roblox. И така. Чао!